Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм GamerBoy и днеска ще играем Mineplex Runners. Готови ли сте? Така, да започваме. Сървъра, между другото, е доста як, но е само за премиум. Ще го има в описанието. Който иска да играе с мене, може да напише долу в чата. Също така, искам да ви попитам дали може да направите за мене и за CreeperBoy интро. Ако може, моля кажете, защото това ще ми е проблем, след като нямам нужните неща и не знам, няма на никаква идея как се прави. И да, надявам се да сте ме разбрали. И това е моето слаймче. Оп, оп. Бам, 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 бам. И да, това е. Така. И искам да ви попитам дали да правя дълги клипове или по-къси и по-често, защото дългите клипове доста бавно се преработват, а бързите, както знаете, мога да ги снимам всеки ден почти. И искам да ми кажете какво точно да правя. И нека да ги разбием. Оп. Не. Заби ми, защото снимам. Не. Нищо. Не. Защо точно тук? Бягай. Не. Падат блокчета. Не. Как? Това беше гадно. Но как да изчакаме? Не. Между другото си смених чанел арта, ако забелязахте. Направих като мене, без очилата. Да. Много ви се моля да се абонирате, ако сте харесали клипа. Да дадете пръст нагоре и да коментирате. Хората го казват това в края на клипа обикновено, но все пак аз не съм от тях. О, стига бе, аз няма да играя това. Ще играя Супер Smash Mobs. Е, това. Играта е доста хубава. Вау. Трябва да изчакаме 10 секунди. Вау. Какво е това? Не. Какво е това? Не, искам да го взема. Тъй. На кого са тези неща? Ето слушма. И какво е това? Какво се прави с тези неща? Ако някой знае да каже какво са. Как се взима хюк честа там, оня. И сега играта започва. Аз ще си избера Kid Blaze. Малко съм настилал на последно. Извинете. Да. Имаме вещица, видър скелетън. И да, започваме. 3, 2, 1. И така, да го разбием. Тъй казах за първата игра на Runners, но този път. Не, в момента снимам, нема би. Не. Те стим ли са? Не. Няма ще загубим. Не. Омръзнам от тебе. Не. И ти ли бе? Ще им напиша накрая да не ме бият, за дето снима. Ще шифтвам. Моля се да не си ме видял.
Мисля, че ме видя. Между другото имам X-ray, но това не са брои за хак. Мразил удар! Мразил! Какво? По дяволите? Става тук. Обичам Kid Blaze. Kid Blaze рот. Какво? Бъкнах се. О, мага. В момента снимам хора и да не казват, че съм слаб. Защото знаят, ако знаете как забива, ако някой има който снима от вас, който ме гледа, би трябвало да знае какво е чувството. Не. Между другото не съм слаб на тази игра. Просто заради снима. Не, моля те се. И ми забива. Виждат за какво говоря. И ако някой няма X-ray, не би трябвало да ме види. Защото имам един живот. Ако иска да влизам с хузуни или подобни хакове, пишете в коментарите. Защото иначе няма да е забавно, като гледате как губя. Не, намери се ме. Мразят вещици. Аде. Моля те. Yes, убих един. Бягай. Бягай. Не, защо стоя инвентара? Не, няма да успея. Yes, успя. Качих се горе. Поне на някои от първите позиции да останем. Yes, оцелихте. Оцелихте. Ха-ха-ха-ха-ха. Не. Защо? Причиняваш. Не, мъртъв. Не съм. Добре, супер, на първите 3 Не. Какво поделите през това? Не мога да повярвам, че се случи нещо такова. Голям съм паркор, мастера. Вещици е дано да загубиш. Дано. Моля се да загубиш. Къде е тос? Вещица. Давай. Не. Чакай скилта да не взе да бъде АФК. Беше готина битка. Между другото мога да снимам и на Roblox. Ако знаете коя играта и ви харесва, може да кажете. Искам мнение. След тази игра приключвам клипа. Всъщност, ако сте харесали клипа, добре де, няма как да сте го харесали. Все пак загубих. Трето място. Между другото съм на 1.7.2, защото ми забива на това, че ако съм... Взема да съм на другата версия на 1.8 направо просто не знам колко ще ми заби. Да. Това искам да кажа. Така. И до скоро. Абонирайте се. И харесайте.